Здрасти, Фанкейк. Здрасти, Иво. Ао. Радваш ли се, че Аксепт идват? Да, разбира се. Най-после ще се сбъдне мечтата на българските метали. Очакваш от Аксепт? Нови албуми или стари песни? Ами, това е специално шоу. То е така нареченото публисити шоу и специално и турнето. Всъщност, основното турне на Аксепт започва есента. А това е турне, с което те правят промоушен тур за цялото си творчество и така нататък. За това шоуто казаха, че ще е около 2 часа, може би, и се свират както стари хитове, като Balls to the Wall и, нали, така нататък, така и от новата Objection. Има един голям успех, че това единствено в България ще стане да свират стари песни и шоуто ще бъде пред доста хора, не пред 800 или 1000 души, както и в другите държави. Точно така, това е компромис за нас, защото по принцип те не желаят да свират пред повече от 800 човека. Турнето е направено само за клубове и съвсем малки зали, тъй като е промоушен тур, нали. За България правят, така да се каже, компромис, тъй като ние им казахме, че нямаме клубове, разбира се. Нашия клуб е Унисиан. Часа и 35 минути, вече сме на Аерогара София, Българска национална телевизия, канал 1, Аксепт, вече са почти на българска земя. Виждаме двама от помощниците на Аксепт, техниците, които стоварват апаратурата в момента. Здравей, това е Българската национална телевизия, добре дошъл, как намираш нашата страна? Е, все още не съм видял много, но се надявам, че ще ми хареса. Ще се получи ли страхотно шоу тази вечер? Да, надявам се. Balls to the Wall? Да, със сигурност ще свирим тази песен. На нашата публика това ще й хареса много. Как се чувстват момчетата от Аксепт обратно? Страхотно, страхотно, много е забавно. Старият велик Аксепт. Да, до този момент всичко върви чудесно. Успяхме да посетим почти всички държави в Европа и наистина се радваме, че успяхме да дойдем и тук. Най-сетне. А какво ще свирите тази вечер? Son of a Beach, Balls to the Wall? Може да разчитате. Russian Roulette със сигурност. Вау, значи купонът ще бъде велик. Обещаваме. До скоро. Това са вашите почитатели. Харесват ли ви? Да, да, до този момент всичко ни харесва. Ще ги видим и до вечера. Обещаха страхотно шоу. Да, коя песен си избрахте вие лично? Balls to the Wall, ми любим. Обещаха да изсвират, радвайте се. Окей. Разбрах, че от Варна специално сте дошли за Аксепт. Да, любимата ми група е, не можа да пропусна. Имате страхотно готени значки на Аксепт. Да, старал съм се. От колко години ги събират? От 84-та година слушам Аксепт. От 84-та? Имам всичко. Мислите ли, че един ден е достатъчен да изпиете достатъчно българска бира и да видите много хубави български момичета? Да, със сигурност. Ето, виждаме вече, че Аксепт отиват към зала Универсиада, където наистина се очаква едно страхотно шоу. Те обещаха песни като Balls to the Wall, Son of a Beach, Russian Roulette и, разбира се, песни от последния албум. Рейса вече почти тръгва. Аксепт са на българска земя най-после. София Music Enterprises! Proudly present! The big German monster! We'll be right back.
of the Metal Heart album. Thank you.
Здравейте, здравейте. Колко време ви беше необходимо, за да запишете последния си компакт диск? Ние го записахме около 3 месеца. 3-4 месеца, което не е много дълъг период от време. Някои хора работят по 3 години. И така ние го завършихме миналата година, през лятото. Кои песни бяха най-трудни за записване? Всички. Всички ни се сториха еднакво трудни. А коя песен обичате най-много да изпълнявате на живо? От новия албум ли? Да. Slaves to Metal. Това е добро. Ще може ли да чуем тази вечер нещо от добрия стар Accept? Песни като Son of a Beach или Balls to the Wall? О, да, ще чуете. Да, и повечето от парчетата ще са от стария материал. Само няколко от песните ще са от новия албум. Колко концерта ви остават до края на това турне? 22. Почти на половината сме се оправили. Предвиждате ли турне из Америка? След това турне ще посетим Съединените американски щати. След това ще направим промоция на Objection Overruled. След това пък ни очаква Южна Америка, Австралия и Япония. Предвиждаме и голямо европейско турне. Надявам се, че ще се върнем и в България, но само Господ знае със сигурност. Имам един малко по-специален въпрос. Смятате ли да се появите по MTV Unplugged? Доста нашумяло телевизионно предаване. О, не, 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 със сигурност, забрави. Никога. Защо? Защото ние сме презаредени. Имаме нужда за друга музика. А какво мислите за диско музиката? Ага, виждате ли това? Какво бихте казали на всички ваши приятели и тук в България? Е, ние сме тук за първи път. Ще останем за малко, но затова пък бихме искали да се върнем и отново да направим повторно представление, нещо като репродукция. Ще донесем повече техника и ще се получи още по-добре. Разбрах, че имате някакъв проблем с звука. Не, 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 проблемите не са били значителни. Само трябваше малко време, за да свикнем да си нагласим апаратурата. Това изисква време и затова се позабавихме. Почти успяхме. Както знаете, от летището дойдохме с голямо закъснение. А веднага след концерта се отправяме за Гърция. Там ще участваме в един фестивал. Хареса ли ви сцената, живота на сцената? О, да, със сигурност. Страшно е хубаво и приятно. Коя следващата ви спирка? Атина, Гърция. А защо не стигнете до там със самолет? Няма директен самолет до там през следващите 24 часа, а ние трябва да бъдем там утре сутринта. Разбирам, довиждане.
Audience, we are coming back next time. Bye bye. Good night.